Поста хора и днеска ще играем на Clash Royale с... Как беше там, Антонио? Pro Gaming. Окей. Просто не знаеш, или той е психопат газен. Как не те е срам? Да, ми спъзни. И аз ви това ли така като поне 6 арена. 6 арена. Ти си на 7, бе, не ми се прави. Хе. Кой си спрел? Да, с тебе сме се били. Който да си мисли, че той е много по-добър. То ме прогрес. Това ми каза как си играеш. Сега не е защо да го пусна, бе. Съм зле. Така. Ще ти пусна джанския звук. Ти играеш ли, бе? Не. Кажете ми дали е много силен звука. Защото ако е много силен... Ай! Само да ми го биеш, бе. Няма ми го биеш. Сега с тебе ще убий, то яко. 300 ще от теб нас. Не ми го убивай. Така, гади Георги. Спарки, бе. То на пета арена има спарки. Брати как? Да, има някакъв в нашия клан, дето на пета има спарки. Той му... Минимум хората ми заседна. Аз нямам мой филм, брат. Само имам... Ох, леле, майчето. Това сигурно ме бие. Сега се ме изчупил. Го истинският дек, бе. Да се бия ли? Ох, леле, майко. О, добре. Не ми се сцепна малко на мен. Поставя стрелите, аз съм ти. На май! Глав се държах. Гледай са най-силното комбо. Шоколад. Габите му пире. Той е бат, той има брати лойката, брат. Пусна ми ракета, а кулата ми имаше пълна кръв. Престай ми се смееш, бе, панара, ще се смея на тези 1000 пути. Така, нека ти е. То как да пресекаш, къде му пусна това сега? Как? Брат, чупете го това. Чупи. Не. Бъде, така. Старина ми се. Ще щупа, бе, брат. Не мога. Не. Само не мога ми биеш по кулата, брат. Ще човекателство. Чакай, Антонио, и хора, срещате, аз му се чили от това лава камък кора. Отгоре. Са, аз ще излъжвам. Ай. Бум. Сега то къде я пуска? На лава хаунт или на Инферно Драуна? Аз си ми пуснал това. Как ме пресъка? Аз имам интернет, бе, не го ли разбираш, бе? Давай, Инферно Драуна. Не, първо. Дай, Бейби Дракон. Вярваме в Бейби Дракон. Че ще се урекне никът на всички. То не спира да ми се смее. Ще му спръгне. Браво, бе, бате, бе! Браво, бе, момче, бе! Мачкай, бе! И как? Мачкай, бе! Що там му ги пуснах, аз съм много окей. Да, пусни 50 секунди. Не, бе, не искам да стега да те бия, бе! То, бейби! Ох, леле, майко. Пази се! Сега си да пееш на събитие. Донейтон ти стрели. Дигнаме! Давай, ще се прецакам. Давай. Да си купа ли Poison? Не. Не ставаш. Ти колко
колко диаманти имаш, бе, Вито? 8. Аз имам 285. Ай, да знаете, че не съм купувал нищо от... Ето тук. Бати, гадния гол. Аз ще ги събирам. Защото съм го... И съм про гейминг. Ама, вижте просто, как е възможно? Виждате мозък. Нямам нито една легендари карта. А вижте, Вито! 3 легендари карти! What? Еми, Graveyard, Lava Hound, Inferno Dragon. да си сложиш. Така, ако искаш и спаркито да ти се падне, майнера и лога, нема лошо. Не, Нема лошо и бат пърси да ти се падне. Майнера и грейвярда. Нема лошо и електровизор да ти се падне, и принцеса, Права, какво? и лъбърджак, и вече нема карти. Който ще... Нема всички легендари карти да ги имаш. Аз не на. То не може да си пише името, бе. Например... Той има спаки. Еми, сега ти имаш Graveyard, Inferno Dragon, Lava Hound, който не струва. Дай, не стреляй. Да, под бомбата. И ако искате, примерно, Clash of Clans, искам да ви покажа един хак, който сме измислили в игри. Примерно така на Clash of Clans играете. Нали играете? Ай, кой ми е щупил бан. И примерно е така, решите нещо да си апгрейднат. Хора, ако ме чувате, ако харесате ако имаме поне 3 харесвания, ще ви покажа, или като свърша тази битка, ще ви покажа как да си говорите с Supercell, или ако нямате Legendърка, да получите автоматично Legendър. Долан. 30 минути, така. Ето. Вместо да дам диаманти, за скипа натискам скипа, махам всичко, натискате настройки. После давате надолу и ви вписва дата и час. Тук не трябва да ви е на автоматичното трябва да ви е изключено и въвеждате дата и час и слагате на 21 така, махате всичко, чакате 10 секунди, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Даже крипа ми се на 24 часа. Направо сега така, крипа ми е на 24 часа. И сега гледам. Най-засилното комбо на света, бе! Лава Хаки! Ай. Той има лога! Събрай! Вито, що лъжиш, бе? На Clash of Clans се става. Само де си наприх. Ох, леле, майко. Само де си наприх. Това. Крипа 24 часа. Абе, не съм ти казвал, че става, бе. Ох, леле, майко. Спирам крипа и без това си е достатъчно дълъг 24 часа. То 1000 спарките ще пусне. Грейса. Пак, това да ми го казвам в YouTube, но 24 часа крип, бе, брат. Как да го кача, бе? Как? Кажи ми. Не знам. Не. Покажа как си чатите с Supercell. И Антонио, ако не знаеш как, да дойдеш, да ми гледаш клипа и да ми го харесаш. Да си го харесам. И хора, ето тук натискате в тези. Натискате Help and Support. Вижте, че съм качал от много време, но просто какво да ви кажа работа. Чакай какво. По-скоро мачове. Ой, само 18 харесвания, което много ви благодаря. Give me spark, please, бла бла бла. И ето тук отивате. Пишете I. Heaven.
Аз правих клипа, още си говоря. Контакт. Направо котика. Ето тук хора, къде беше контактус или yes или no. Вие задължително натискате no. Ама задължително. И добре, това ще е за епизода. Донал съм помогнал с нещо. Ой, те не чатат веднага след един ден. И може би след половин час мога да направя следващия клип.